Хора, няма да повярвате какво се случва. 18-ка в Асенов град минава, не мога да повярвам. Вижте, това е 18-ка. Това май е шофьора на 27, дето веднъж го бях видял. Ето, че отново виждам 18-ка в Асенов град. Явно вече маршрута и минава през тук, което е супер. Здравейте, приятели, аз съм Яни и добре дошли в новия ми влог, в който днес ще се разходим до познатия български град София. Знам, че много обичате да гледате влогове и това е една от причините отново да посещавам един от любимите ми градове в нашата държава. Но втората причина е, че ще се видя освен с Крум, с още две момчета, с които досега не сме се виждали на живо. Освен това, видях 18-ка в Асенов град. Еми хора, то автобус постоянно се мини маршрутите, не очаквах това да стане. Айде хора, взехме си билетчето и се насочваме и към влакчето, което сега ще ни откара. Ето го влака Пловдив Асеновград, ето го влака Пловдив Димитровград, ето го влака Димитровград Пловдив. Красота! Три влака в Крумово. Айде, казваме чао и на влакчето от Пловдив за Димитровград. Очудващо не ми върши работа, защото все пак чакам този за София, който е бързичък. Айде! Чао! Ако не сте чували високо качествено тръгване на влак, сега чухте. Ау видерзен! Чус! И така, приятели, вече пристигнахме официално на гарата. Днес, 3 април, за първи път я виждам през 2024 година. А пък аз вече имам доста експириенс и смятам, че се справям перфектно с метрото. И като казвам перфектно, това означава, че следващия път, като се прибирам и идва, трябва да дойда тук като влака, отново няма да оцеля къде е. О, да, аз знаех, че някъде тук. Метростанция, централна ЖП гара. Ето го входа. Айде газ, отивам да зареждам картата. Сега трябва да я сложим мишчето тук. И отворихме. Въпросът е, че тук в България най-добрият транспорт е в София. С тази красива картичка. Айде хора, успях да стигна до Севдика, както може да видите. И влакчето сега ще се замине всеки момент. Надявам се да го видим естествено. Ето го влакчето. 11:06. Чао, влакче! Срещата ни с Крум е в 11:30. Аз съм на доста добро ниво в момента. Ето го и влакчето за Обеля, което ние ще хванем. И така хора, ето ме официално вече в София. Прости Крумчо, какво става? Бази при да растеш, бе! Мога да проявам, че го виждам отново на живо, между другото и той доста е пораснал. Да, обаче не е това на 20 метра. Аз съм много скачен по принцип. Ето го и Кришо. Отиваме сега, че купиме да ядем, защото сме гладни. Да. Така, здравейте приятели, аз съм Крис. Нямам YouTube канал от 5 години. Иначе снимахме с Сето, бяхме малки. Сега малко да се почувствам и аз ютубър. Сега отиваме на бейкарите с Яни. За първи път се виждаме с него. Еми, не знам, мога ме посъдете в Инстаграм, примерно. Това е най-добрия футболист на септември, между другото. И така, приятели, както може да видите, вече официално се събрахме 4 човека. Ето, това е Крис, това е Божидар, това е Крум, че той някакви неща снима. Я взел голфа, 2:15. Яни, той влогва, аз влогвам. Ето го, моя приятел, Пур, който яде пица. Яни, ти какво правиш, бе? Моя приятел Крис ми. 3 април. Честит ден на София! Честит ден на нас! Ето го Яни. Трябва снимаш на нея. Седиме на една пейка, малко почиваме. Хора, вижте Витуша колко е яка. Има сняг. Най-якият компютър, който съм виждал. Аз така махни главата и само тялото. Ето го нашето приятелче Крум. Искам да стана ютубър. Най-големият отбор. Абонирайте се за Яни, абонирайте се за Крум. Ето го нашия приятел футболиста като Fortnite. Футболиста прави. Слушайте! Къде почна да върти? А те са два. Да, и като спра този и изгледа е. И другия пуска да... И другия и то на процесора почва да излита. Какво правиш в това сега? Не мога да кажа тайна. Яни, ще има ли някакви неща в канала? Защо PNG5 го качваш в интернет и оттам намаляваш качеството, като можеш да го сложиш в Paint и да го свалиш на JPEG? Нашия приятел просто е концентрирал, вижте го. Яни, в твоя канал какви неща ще има нови? До сега ще сте видели Приморско, което всички хора го чакаха ужасно много време. И между другото, вече мога да ви кажа честито лято. Това тук е Paint. Знаете ли кой е по-як от Paint?
Така, моите приятели ще пускат музика. Да. Е! Е! Яни ще ме извиняваш, но просто много ми се влогва. Ето го, Яни. Какво става, приятели, в днешния влог ще ходим за кебапчета, защото много си го позволиме. Ай, бе, брат, той сам не може да отворя вратата, бро. Янко. Лене! Симон съм три, Симон съм три, бързо. Симон съм три. Симон съм три. Не. Така, приятели, тъкмо сме се събрали тука, мога да ви кажа да използвате промокода ми YaniBG, с който получавате 15% отстъпка от първия си хост чрез QGS Hosting. Там може да хостнете. Там може да хостнете най-добрите Minecraft сървъри. Ark, CSGO и куп други игри. Използвайте сега промокода ми и ще получите 15% отстъпка. Когато си готов? Чакай само, че тя дойде. Е, млъкни малко, че снима нещо. Момчите, тихо малко, че човека иска да... Чакай, сега, аз да си го кажа първо преди... Ако сте сте в тигри, мога ги намерите в Kingwin Slink... Чакай, стой малко. Кога си готов? Добре. Искам това да му държа затворна, защото го убил бъде. Мене ми е смеш заради тяга, брат. Екшън, екшън! Бе, Крис, гледай към блока. Е, моля те, дайте нека да надолу. Е, ходят на беседката ние саждам. Малко насам, защото отиде в тъмното. Скрепи се по цянките. Станах бъд. Идеален си. Ти снимаш ли през сървъра? Да. А. Значи ще имам много як контент после. Чай, че той се разкашля. Кай, като пръзва. Ще кажеш ли още? Еба, ти кажеш ли. Сега ще кажеш ли, не знам дали я почвам? Почвай. Брат, много ми е смешно. Чакай малко. Тук ми излезе някакво съобщение интересно. Beautiful boy detected. Моя ме ризва. Чакай. Не, дай да спи на малко по начин, че те отрепам после. Не. Така, черен си в момента. А така? Леко си тъмен, тъмен, но завиждаш добре. Добре. Ма отзад пък става много бяло. В смисъл? Много бяло има отзад. Демек на къде отива? Ами... Демек ти е лото. Наляво малко, наляво. Дехам някъде друга, защото не мога толкова голям. Какво на обща, фаща ли до тук? Да, хваща микрофона. Сигурен си. Ако говориш е така, както ми говориш сега, хваща, ако да. Говоря така, както говориш. Можеш малко по-силно, да. Така! Не, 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 нормално говори. Ами аз като говоря нормално, не знам дали си човек като така. Или по-силно. Малко по-силно. Малко по-добре, така. Не, аз ами аз му правя компилация с фейлове. Да, много фейло има, той ще ми направи компилация, брат. Имам към 10 фейла, ма няма време да занимавам. Абе, бе, брат. Ще взема аз да го казвам. Да го кажа вместо тебе. Не вей. Ако искате да се пазарувате в Kingwin, може да използвате промокод KRUMBG за 3 до 5% отстъпка. Аре бе брат, за днес да го кажа, бе. Така като говоря, значи, така ли? Или по-силно? Да, така. Добре. Е, моля ви, махнете го толкова тук. Заклявам се. Какво са бе правил? Давай, Боби, фланил го закара някъде. Не мисли, че те те гледат, просто говори се едно си вкъщи пред оная стара веб-камера, давай. Не се ли гава? Аре, кажи го ти. И аз нямам канал, така че няма, че така байдава. Утрага. Ако сте с тези игри, мога ги намерите в Kingwin. Ако сте с тези игри, мога ги намерите в Kingwin. Използвайте линка в описанието на клипа, получавате 3% отстъпка. Използвайте линка в описанието и... Получавате 3% отстъпка. Получавате 3% отстъпка. На различни игри, ще бъдам намерените. На различни игри. Ако сте с тези игри, може ги намерите долу в описанието от линка в Kingwin. Ако сте с Minecraft хостинг, мога го намерите в линка долу в описанието. QGS. Ако си нам... Ако търсите голчет, е да тия па майка, бе. Ако си търсите голчет, върка мога да... Мога да намерите Кристиан. Ако си търсите голчет, върка имате пред нас, катаме ви от Афрау, палиме към някъде... Но право палиме към скарата на Лунин. Ще ми свърши батерията наистина. Да, няма, да, ако си търсите нефти игри, мога ги нам... Аре, добре, ти ухай. Давай. Къде попаднах, къде попаднах? София, ако сте с нефти игри, мога ги намерите в Кингвин и спозики... Най-западналият квартал? Константин Велицков. Оха! Давай, натисни го, натисни го! Сега натисни го, бе! Какво правиш? Това лъжи твоите приятели, бе! Лъци, лъци, мъркам да го си. Чакай да му бърка банка за щите. Яненко, лови сега. Това там ще се увидиш. Искам да ти кажа, че съм ти подготвил една изненада следващия път, като дойдеш в София.
и ще видиш следващия път, чакато дойде в София. Една изненадана ти пилоти в нас. Много яка, ама това чак следващия път. Така че това като го видиш, ми пиши в Инстаграм, братчето. Ето малко за вода. Виж му че сте. Дърка ли ще ми сходите? Виж се сте спортисти, какво правят тия, нека се спотят там аз, като се идва. Ето ги истинските спортисти, най-добрият спортист, който познава вече. Долу дясно. Не, не прави така. Повери играта сега, бе! Само и долу, дясно не беше! Малко съм чевен, но не е само това, а също и то... Не е само това. Сега аз на къде те да отивам? Сега се насочвам към спирката, от която трябва да хвана метрото за... Не това. Чай, че така ще е по-голема оферта да се виждам. Само дето съм малко черен, брат. На тази камера не мога да изтидя. Ела, спира ми лесо. Аре, ето, тази фалтешка е паднал. Добре. Как ги снимай? А. Виж му, брат, как седим и снимам. Здравейте, приятели. Нали знае, че просто му направиш така? Ах! Оп! Мале, му. Тук не съм снимал 5000 години. Днеска е много хубав ден. Вчера набиха нели водата. Набиха? Ям шипа. Сега малко да обърнем, да си видим себе си. Най-големият отбор. Чакайте, че нещо не се вижда. А това пак не се вижда така. Как да се обърна и за ютубър не ставам. Яни, в твоя канал какви неща ще има? Нови. В моя канал до сега хората вече сте са видели. Хора до сега вече сте... Чай малко. Хора до сега вече сте видели много влогове. Не става така. Завършихме училище, честито лято, честито юли месец. Да. А може да им кажеш. Между другото... Чакай, че направо не знам как се снима. Гърция ми зове. Добре.